Здравейте и добре дошли в сайта за онлайн обучение intensivno.com. Благодарим ви, че отделихте време да гледате това видео, за да разберете как да влезете за първи път във виртуалната класна стая. За да направите това, необходимо е да сте регистриран потребител с активен акаунт. Кликнете на менюто «Вход», намиращо се горе вдясно на екрана ви. Ако сте се регистрирали чрез Facebook профила си, необходимо е само да натиснете бутона «Логин» от Facebook полето. Наберете вашето потребителско име и парола. Натиснете «Вход» и влезте във вашия профил. Сега трябва да се запишете за курс, като кликнете на започващи нива. Достъп до тази страница имате винаги чрез менюто езиково обучение започващи нива. На тази страница е списък с курсовете, които предлагаме платени и безплатни. Избирате този курс, за който желаете да се запишете. В случая избираме 7-дневния тестов курс за абсолютно начинаещи английски А1. За да се запишем за курса, е необходимо да натиснем «Изпробвай безплатно». Показва се прозорец с потвърждение на това, че сте се записали за този курс. Необходимо е да продължите, като кликнете на «Моите курсове», където ще видите избрания от вас курс. В дясната част на този ред се намира входа за виртуалната класна стая. Когато свети в оранжево, той е затворен, тъй като в същата стая се провеждат и други часове. Входът ще се отвори 10 минути преди часа, обявен за вашето обучение, като светне в зелено. Като кликнете на иконата Учебен график, ще получите информация за дните и часовете, в които се отваря входа на стаята, за да се проведе вашия урок. Втората икона отваря прозорец с няколко страници от учебника. Те ще са ви необходими за провеждане на тестовия урок. За да виждате страниците в нормален за четене размер, трябва да натиснете бутона 1:1, разположен в горната част на прозореца. По страниците можете да се придвижвате, като кликнете, задържите бутона натиснат и местите мишката. Когато се запишете за пълен курс на обучение, ще получите хартиен учебник от нас. Но за пробните уроци, за да добиете по-пълна представа как се провежда обучението, трябва да ползвате този електронен вариант. Необходимо е да го отваряте, когато ползвате 7-дневния тестов период. За да прелистите страницата, натиснете стрелките за следваща или предходна страница в долната част на прозореца. Ако не ви се отвори учебника, означава, че нямате инсталиран флаш плеер на компютъра си. За да инсталирате такъв, е необходимо да посетите страницата ни от езиково обучение, файлове за сваляне и да натиснете на линка, водещ към сайта на флаш плеер, откъдето изтегляте и инсталирате приложението. От третата икона имате достъп до онлайн ресурсите, разработени от intensivno.com за самоподготовка и преговор към всяко ниво. В момента тези ресурси са достъпни само за курсовете по английски език, нива от А1 до C1. Отново кликнете на «Моите курсове», входът е отворен. Необходимо е да натиснем «Вход», за да влезем в стаята. Трябва да изчакате, за да се зареди виртуалната класна стая. Ако нямате инсталиран Java, на вашия браузър ще се изпише ето това съобщение, че е необходимо да инсталирате Java. За да направите това, кликнете на линка Install Java, водещ към сайта за тегляне. Кликнете на червените бутони, за да изтеглите приложението.
Запишете файла. Отдолу на прозореца се показва прогреса на изтеглянето на файла. След като се изтегли, е необходимо да стартирате инсталирането, като натиснете бутона Run. Когато ви се появи този прозорец, преди да продължите инсталирането, ние ви препоръчваме да затворите всички прозорци на интернет браузъра си. Потвърждавате инсталирането на Java. Сега е необходимо да изчакате 1-2 минути в зависимост от бързината на вашия компютър. Ето, инсталацията тече. И накрая ще ви се появи прозорец с потвърждение, че Java е инсталиран успешно на вашия компютър. След това отново влезте в профила си в intensivno.com. В менюто Моите курсове натиснете бутона Вход и сега е необходимо да инсталирате софтуера за виртуалната класна стая. Ако това не стане автоматично, натиснете Install и изчакайте около минута, в зависимост от бързината на интернет връзката ви. Напомняме ви, че е необходимо да имате слушалки с микрофон, за да участвате пълноценно в часовете. И вече сте във виртуалната класна стая. Препоръчваме преди началото на всяка сесия да направите тест за проверка дали коректно работят вашите слушалки и микрофон. За целта кликвате на бутона с ключето, разположен в горната лява част на прозореца. Първият появил се прозорец е за проверка на слушалките. Кликнете на Play и трябва да чуете системно съобщение. Hello, welcome to the Electa Live Audio Setup Wizard. This wizard will help you to adjust the volume levels of your speakers. Move the slider to the left or to the right until you reach a comfortable sound level. If you need to replay this message, click the play button again. Thank you. Ако го чувате, значи слушалките ви работят коректно. Долу вдясно кликнете за проверка на микрофона ви. След като натиснете бутона Старт, кажете 2-3 думи и трябва да чуете казаното в слушалките си. Натискате Стоп за край на теста на микрофона. Ако не се чуете, от падащото меню може да смените микрофона с друг, ако имате такъв, и повторете теста отново. Ако не сте чули съобщението на първия тест и гласа си на втория, моля проверете правилно ли са свързани слушалките и микрофона ви. Ако сте чули съобщенията, то вашето аудиооборудване работи коректно и сте готови за провеждане на часа. Отворете си учебника и се надяваме да оцените обучението, което предлага intensivno.com.